Давай, пускай бебето. Айде, баба. Бъди го нищо, че е с ръчичка. Виж как хлебар ще стане човек. На хората хляб ще даде. Няма по-голям от хляба. Тъй, мамо, тъй. Браво, баба. Тъй, по-голям от хляба няма. Браво, моите дете. Какво ще стане? Ще дава хляб на хората. Дава хляб на хората. Защо, мамо? Това е много хубава професия. Точно тъй, сине мой, точно тъй се прави. Тъй, мамо, тъй. Но той... Да, мамо. Вкусно ли е, баба? Това същото ли го правите? Това същото го правихме за теб и ти хвана гребенчето, мамо. Отиди при гребенчето. Гребен. Отиди при хлебчето. Може да стане него това, че черпака и хляб ще месиме. Не, че ще дава хляб на хората, може да е работодател. Един велик работодател. Да, баба. Да, моите дете. Нищо и хляб да меси. Нали знаеш приказката за най-ценното богатство? Житцето. Да. Ох, искам да стана доктор. Тата иска се. Ти ли ми? Ти можеш да станеш. Чакам да му я взема. Няма да ме взимаш. Не ще да А бяга. се раздава и се бяга. Отчупи от нея и давай на Драго и да се спуска да бяга. Не му я взема, я само отчупи парченце. Той от всекъде я нахапа човек. Драго, идвай баба да ти даде парченце. Взимаш парченцето и почваш много бързо да бягаш. Теди да бяга като теб бързо. Кое? Бягай, баба, бягай! Бързо! Бягай по коридора! Бягай, баба! Бягай! Само на малки ли да? Да. На децата раздава и децата бягат с хляба. Какво бе? Айде, както Софи! Айде, мамо, бягай! Както Софи, бягай ти! Бягай ти! Кога?